В експозицията са подредени 68 произведения – живопис, графика, скулптура, плакат, витраж на 31 художници от сега действащия педагогически състав на факултета. Миналата година се оформи тази идея между нашата галерия и ръководството на факултета по изобразително изкуство да направим една изложба пък само на преподавателите. В този смисъл за първи път се прави в Стара Загора такава изложба само на преподаватели от Великотърновския университет. Това, че те са събират своите произведения да ги покажат пред Стара Загора за публика, има няколко измерения. Първото е, разбира се, да запознае публиката на този град с техните пристрастия. Второ, те да се срещнат с десетки от уния художници на Стара Загора, които са завършили, те са възпитаници на факултета по изобразително изкуство в Великотърновския университет. Трето, голяма част от тези художници са отдавна установени в съвременното българско изобразително изкуство. Четвърто пък, сред тях има и млади художници, асистенти по скулптура, живопис, графика, приложни изкуства. Те, че изложбата има множество измерения, аз съм убеден, че за Стара Загора с публика тя ще представлява интерес, тъй като освен познати имена като професор Стефан Лютаков, професор Христо Цацинов, професор Иван Бочев, доцент Желев и прочие, да не ги изброявам всичките, ще срещнат с произведения на уния млади автори, които от 2 или 3 години пък вече са поели мисията и да бъдат преподаватели в този факултет. Смятаме с тази изложба да обиколим поне близките на Търново галерии, Казанлък, Стара Загора, Сливен, Ямбол, Ловеч, Разград, Шумен. Предвиждаме една такава изложба. Успоредно с тази изложба сме предвидили доста студентски и преподавателски мероприятия, свързани с кандидат студентската кампания. Изложбата е съвместна проява на художествена галерия Стара Загора и факултета по изобразително изкуство при Великотърновския университет.